Ради и Диди! Момичета, страхотни сте! Ма гледай колко са слабички. Абе, вие ядете ли въобще? Ядат, господин Василек. Василев, преди малко, Василек. Както и да ми кажеш, сигурно. Преди малко. Няма ли? Преди малко видях, преди предаването да разделиха си една бисквита и една солета трети. Трите. Хапват. Ама солети от големите или от малко? Най-добре да викне Божидар Димитров да ги понахрани малко. Да, хубаво. Тези запартъци, те започнаха война срещу мен. Кой ги знаеше тях? Тези нищожества и в науката, и в живота. Повече за врелата чорба и лютивата, да не кажа лютата уста след малко. Преди това повелителя на всички твари, както в природата, така и в правителството. Бойко Борисов. Още от деня по БНТ1 Митко Цонев изтъква някои от управленските постижения на Бойко Борисов. До Истанбул ще се пътува бързо. До Банско вече се пътува за час и 10-15 минути. Това означава, че много хора ще ходят много по-бързо и в планината, и в Истанбул. Зуек, да разбирам ли, че правителството се основава на принципа ако Мохамед не отиде при планината, планината ще отиде в Истанбул. И в планината, и в Истанбул. Рачков звучи логично. Да. Затова най-сигурно е да има магистрали и до двете. Въпреки всички препятствия, които застават на пътя им, разбира се. Вие видяхте, има магистрали. Даже на Северната Тангезда археолозите още не са излезли. Помните на Марица с Лили Павлова, лично вадехме блатни кокичета и ги спасихме. Червения дръндавец спасихме на Струма. Кое спасихте, господин премиер? Даже дърдавец или дръндавец, точно да не объркам името, да ми се поиграят после господари на ефира. Глупости. Не се подиграваме. Просто от известно време с интерес следим новото ви хоби – зоологията. Водния дърдавец. Някои от вас може да не знаят какво е. Но за да спасиме гнездата, да не им да може да се разхожда по реката, минахме с един мост, колкото булевард Брюксел. Но само водният дърдавец не беше Зуек. Ама премиерът е взел под крилото си цялата налична фауна. За мечки, за таралежи, за вълци, за лисици, за костенурки, за прилепи, за врабчета огради. За всичко сме направили само еколозите и археолозите. Тези прекрасни археологически находки, които Америка вече са по музеите. Рачков, както е тръгнало скоро, Бойко Борисов, освен премиер на българите, ще стане и цар на животните. За мечки, за таралежи, за вълци, за лисици, за костенурки, за прилепи, за врабчета огради. Ами да, а тогава някой да му се подиграва за това, че е сбъркал името на дърдавеца. На червения дърдавец. Моля? Да, дърдавец или дръндавец, точно да не объркам името, да ми се подиграват после господари на ефира. Никакъв случай. Няма проблем. Ей, това е наш пример, Ма той не е пример, той за мен е спасител. Със собствените си ръце спасява кокичета, дърдавци, врабчета, мечки, язовци, таралежи, какви още имаше. Под едната мишка таралеж, по другата мечка. Между другото, и аз съм спасил 2 таралежа под мишниците, искаш да ги покажа? Не. Защо? Те са мъжки. Виж по-големия таралеж. Не искам. Мъжки е. Стига. И докато аз спасявам, уважаеми дами и господа, таралежи под мишките, през това време, господин Бойко Борисов пази си мощните си плещи и археологията да не е вали дъжда. Да, така е. Не те таралежи от тук. Насълчихам се очите. Продължаваме да тази стига. Няма. Чакай да ми дава с дърдавец, няма ми някъде по себе си. Ако не бяха минали от тази магистралите, нямаше и да знаем, че ги има всички тия дърдавци и таралежи. Сега и дърдавеца си, и Божидар Димитров доволен, че музея се пълни. Ти пък кога си виждал Божидар Димитров доволен? Кажи ми това нещо. Кога си виждал Божидар Димитров доволен? Чорба каша, хранилка. Първо, второ и десерт. Ай, честито! Цялото ни днешно меню е заслуга на историкът, кърмилник и хранител, професор Божидар Димитров. Вече няма да ги наричам, както ги наричах с една лошо име.
Жадник. Млад жадник. С тези жадници аз няма да споря. Пардон, щях да кажа задници за малко да се изтърве. Но това вече е минало. Професорът е нов човек, съвсем на висотата на историческата наука. Вече няма да ги наричам, както ги наричах с една лошо име, а с един еквивалент Питос. До тук много добре. Но питосите все пак са само едни големи грънци. И трябва хубаво ги запълниш с нещо, ако искаш хубавичко да нахраниш враговете си. С първото ястие професорът нагости двама от най-яростните си опоненти. Аз обявих война на тези запартъци професори Янакиев и Дичев. Калин Янакиев и Ивайло Дичев са инициирали подписка за пенсионирането му като шеф на Националния исторически музей. Голяма грешка. Тези запартъци, те започнаха война срещу мен. Кой ги знаеше тях? Тези нищожества и в науката, и в живота. На война, като на война. Атаката с ругатни е най-добрата защита срещу критики. Тези запартъци, тези нищожества и в науката, и в живота. С второто ястие беше почерпен друг смълчага. Усмелил се да го критикува. Реставратора и природозащитник Владо Руменов. Сега този е известен мошенник и лъжец. Ей, само убиец не го нарече, защото все пак трябва да покаже труп за доказателство, иначе ще излезе, че самия той е... Известен мошенник и лъжец. И десертът беше сервиран в същия разговор на същия опонент. А вие Аз готов ли няма да сте? го съдя, майка му, на този буклук. Абе, Рачков, той е Руменов да не е изпил чудотворната вода на професора. Майка му, на този буклук. Сега вече го обидихте. Кой? Казахте преди малко, че няма да използвате такива Аз груби. не казах задни, казах буклук. Моля ви се, това са две съвсем различни неща. Но пък две равни по грубост обиди. Аз не казах задни, казах буклук. Да повторим днешното меню, което за вас приготви професорът историк Божидар Димитров. Първо, Тези запартъци, второ, известен мошенник и лъжец, И за десерт на този буклук. бон апетит! Чорба каша, хранилка. Менюто на професора винаги е богато с гладен, не можеш да останеш. Съгласен ли си? Съгласен съм, точно Богато, съгласен. първо, второ и десерт. Добре, че всички знаем, че е директор на Националния музей, иначе като нищо може да бъде объркан с някой водач на каруца, например. Искаш да кажеш не? Не. От храненето с негативно модифицирани храни отиваме към позитивно.